На 21 май при маневра на заден ход неправоспособен младеж блъсна възрастна жена в Дубровница, която по-късно почина в болницата. Ден след това млади майки от селото се събраха на импровизиран протест с искане за по-строг контрол в населените места. Да се вземат мерки срещу безхаберието, срещу неправоспособните водачи. Това е масово в село, те се прикриват. Подаваме сигнали и никакви мерки ни се взимат. Вчерашния случай ни подтикна, защото жената е била на тротуара. Утре моето дете ще е на тротуара. Какво правим в случая? Кой ще поеме вина? Пак ли ще го пуснат? Ще го защитат? 5 дни след трагичния инцидент, 19-годишният Васил Елинов бе докаран в окръжен съд с белезници. Той бе посрещнат от своите родители, които се надяваха синът им да бъде освободен. Какво очаквате да се случи днес? Еми, очакваме да го пускат. Той има ли книжка по принцип? Не. А защо се беше качил на колата? Еми, отиде да се вижда с някои приятели. Ученикът от професионалната гимназия по химични и хранителни технологии е обвинен за това, че на 21 май като неправоспособен водач при управление на лек автомобил в Дубровница е нарушил правилата за движение по пътищата, предизвикал е пътно-транспортно произшествие, като при движение на заден ход е блъснал 93-годишна пешеходка вследствие на което жената е починала по-късно в болница. От събраните по делото доказателства съдът счете, че е налице обосновано предположение, че Васил Елинов е извършил престъплението, за което е обвинен. Младежът не е осъждан, няма регистрирани заявителски материали в полицията, въпреки че преди няколко месеца той отново е заловен да шофира мотопед без шофьорска книжка. Тогава му е издадено наказателно постановление и съставен електронен фиш. В съдебната зала Васил каза, че се чувства виновен и съжалява. Помоли да бъде освободен. Съдът отчете добрите характеристични данни на младежа и факта, че след извършване на деянието е оказал помощ на пострадалата, като веднага я е превозил до Центъра за спешна помощ в Пазаджик. Според съдията не е налице и реална опасност той да се укрие. Всичко това даде основание на съдията да освободи 19-годишният Васил под парична гаранция в размер на 3000 лева.